Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа как може да се преинсталирате своето устройство Android телефон, таблет, т.е. как да го върнете в предишното и състояние, да го направите като нов. Дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал и нека да започнем. Преди да започнем, хора, искам първо да ви кажа, че вие ще трябва да имате 100% батерия, или 100 или 80%, къде е удобно, и след което да си вземете аршива, т.е. ако имате снимки, видеа или музика, някакви такива важни файлове, които не искате да се изтриват, трябва да си ги прекачите към някоя SD карта или да го прикачите към някой друг компютър, така чрез USB кабел, в който да си ги запазите и след което да си ги възвърнете. Сега, нека да дойдем към телефона. И така, хора, първо ще ви кажа как може да се архивирате своите лични данни или там снимки и тем подобия. Като, например, аз ще влизна в InShot и ще избера ето това видео. Искам да го запазя. Задържам в него. Там ще трябва да има тикче в файла, който избирам. След което цъкам върху премести. След като цъкам в още. И тук има SD карта. Ако имате паметна карта, така може да си преместите към своята паметна карта важните файлове, като цъкнете преместване. Като правите тикче в своите файлове, които са ви важни, вие ги избирате, след което цъкате върху бутончето още, там ви излизат бутончета като копиране, изтриване, споделяне и тем подобия. Нека да си кача видеото в SD картата, т.е. в паметната си карта. Още малко остана видеото да се премести и готово, след което вече преспокойно може да си преинсталираме своя телефон, т.е. да го върнем към фабричното и състояние. Но преди това разкривате икончето контакти от своето меню. След което цъкате върху бутончето още, долу има настройки, штраквате там и тук има импортиране и експортиране. Штраквате там и след което тук избирате, например, импортирай VGRD файлове в VGTF от паметта на устройството в контакти на вашето устройство. Експортиране на контакти. Като цъкате там, след което ще трябва да изберете кои контакти да се експортират, т.е. и след което вашите контакти ще бъдат запазени в вашата SIM карта и така. И това беше за данните ви. Не искам да ви напиша в коментарите, че аз си изтрих номерата за тия, заради тия, така да ми се карате. Знаете, че аз няма как да ви ги върна своите снимки и така, вашите важни данни. Влезте в настройки, слезте малко по-надолу и открийте архивиране и нулиране. След което слезте малко по-надолу. Тук има нулиране фабричните настройки. Цъкате там, слизате малко по-надолу. Тук обяснява, че всичките ви файлове ще бъдат изтрити. включително Google аккаунта и месенджера, другите разни
там нещица, които ги използвате в момента, анулиране на устройството. Штраквате там и след което тук може да ви изисква някаква парола. В случай аз съм с шаблон, нека да я въведа и ще се върна. След което тук ни обяснява, че данни, съединение, дъра. Първото изкрити, няма да се върне, така. След като цъкате върху изтри всички. Но при някои телефони това го няма. Сега ще ви покажа какво да направите и вие с хората, с които са с по-нов телефон. Както знам, в J5 и в S7 на Samsung архивиране и анулиране, тази част го няма в настройките. Търсете в Google Play Reset Phone Full Mobile Reset дъра там. Долу в описанието ще има и линк. Това са и снимките на приложението. Цъквате в бутончето Reset и след което ще ви се преинсталира телефона, т.е. цитирам, нали, преинсталира. Ще се върне в фабричното и състояние. Приложението е много малко. Трябва да влезнете в приложението или да направите следното, като влизате в настройки. Нека да изкачваме първо приложението да се инсталира. Готово вече е инсталиран. Штраквате върху бутончето настройки. След което влизате в заключване екрана и защита или само защита. След което откривате администратор на устройството. И от тук включвате System Factory Reset дъра там и го включвате. След което цъкате назаде и откривате своя Google аккаунт. От тук има аккаунти. В по-новите телефони няма да го има това нещо, спирам аккаунти, а ще има просто Google. Штраквате там, след което тук горе ще има бутонче още. След като цъкате в своя аккаунт в Google и тук ще има премахване на аккаунта. Штраквате там. Това го правите, за да не получите някакви неприятности, когато инсталирате своето устройство. Штраквате върху премахване, премахни аккаунта, след което тук може да ви изисква парола. И тук, наистина ли искате това? Штраквате върху бутончето ОК и след което може да ви изисква парола. Аз ще я въведа и пак ще се върна. И след което, като си въведа паролата, аккаунтът се махна сам. И след като го направим това нещо, отваряме приложението, което сме го изтеглили. В случая Google Play не работи, окей. Трябва да го открием от менюто. Ако искате да разберете как може да се направите своето устройство, своето меню като на iPhone, може да цъкате горе картичките. Ето го приложението, което го изтеглихме току-що. Траквате там. Изтеглате. И след което купим бутонче Start. След като цъкате там може да ви излезе нещо подобие на предупреждение, което ще пише наистина ли искате да изтеглите абсолютно всичко, дъра. И след което ще ви се изтеглят всичко, но аз ви препоръчвам още нещо. Да си извадите SIM картата и паметната карта, SD картата, за да не ви се изтеглят и другите неща. И това беше всичко от мен, хора. Дайте палец нагоре и абонирайте за моя канал. И до скоро! Забравих да ви кажа
когато се включи вашето устройство, това няма да е на български език, може да е в някакъв друг език. Горе в кашичките ще има видео, по което показвам как се инсталира устройство, т.е. как да му направите настройките, началните настройки. И горе в кашичките също ще има и видео, по което показвам как да се направите Google Play аккаунт и аккаунт в YouTube и абсолютно всякъде. И това беше всичко от мои хора. До следващото видео. За още такива видеоклипове дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Ако имате нужда от помощ или идеи за нови видеоклипове, можете да ми ги пишете в коментарите или в Facebook. Ако не искате да изпуснете най-новите ми видеоклипове с средни трикове или хакове, може да се абонирате за моя канал и да включите известията.